Излязах да хапна обяда си. Право е summer, 80 градуса отвън. Hot and humid. Това е ми Riverwalk. Всичко вода тук да му се е работа. Просто много вода. Влага. Ето ги палмите. Тук конвеншън центъра. Ето ми го обяда. Сега ще ме видите и мене. Уу, че е топло. Отзади съм. Излязъл съм от отвънка. Вътре няма маса. Въобще лудница.